Добра среща, уважаеми зрители! Това е първото предаване за месец септември, така че ще ви приканя да останете заедно с нас в следващите минути. Минути, в които ще имате възможност да гледате изпълнения от сцената на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2016. Предстои една истинска фолклорна палитра, на която ви предлагам да се насладим в следващите 40 минути. Сядайте удобно пред малкия екран и гледайте и слушайте. Началото на днешната ни среща ще огласи народен хор Родна земя при читалище Извор, село Самоводене, община Велико Търново. След тях ще ви представим ансамбъла за народни песни и танци Никола Папцаров към народно читалище Отец Паисий, 1919 град Сандански. Ансамбълът ще прикове вниманието ни с Пиринска китка. Втората половина от днешното издание на предаването ще отделим за класацията Песен на месеца. Днес предстои да преминем през пълния и регламент. Първите изпълнения, които предстои да видите днес, са на един хор, който спечели златен медал, титлата Балкански шампион по фолклор за 2016. Бе номиниран и за голямата награда на шампионата, за големия златен орфей на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2016. Става дума за народен хор Родна земя от читалище Извор, село Самоводене, община Велико Търново. Добре заварили. Как се чувствате след награждаването? Отлично, перфектно бих казал. Доволен ли сте? Аз лично като ръководител, да, защото от една година съм ръководя групата и постигнахме доста успехи за кратко време.
Хор Родна земя участва за първи път в Кесаря, но в шампионата на Балкан Фолк е участвал и в Бургас, и на Свети Влас, и в първите години в Търново, когато още господин Илиан Николов, лека му пръст, организира този голям фестивал. Той оттам почна и сме участвали във всички шампионати, но понеже в Кесаря не бяхме идвали, реши ръководството на хора тази година да вземем участие и тук, за да се видим града, да се разходим. Жените пеят цяла година, да ги наградим с едно пътуване. Се заслужаваше, че решихме да дойдем така. Хареса ли ви прибиваването? Да, прекрасно е посрещането и прибиваването и много има какво да се види при вас. Нека сега да кажете с какъв репертуар спечелихте тези високи отличия? Ами, спечелихме с 3 акапелни песни, все на известни композитори. И честно казано, всеки диригент внася нещо от себе си. Аз се постарах да предам моята енергия на тези хубави жени. Как работите с тях? Каква е атмосферата по време на репетиции? По време на репетиция бих казал приятелска атмосфера. С леки закачки, разбира се. Трябва процесът да е по-лек за работа. Защото песните са трудни. Да, тъй като изискванията са по-високи спрямо стандартните хороводни песни. И бих казал, че съм щастлив, че ми приеха бързо. Няма някакви спречквания. Никой не си поставя така да изпъква с нещо. Просто работим в екип, което е най-важно. Сега имам удоволствието да ви представя победителите в петото издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Това са изпълнителите от ансамбъла за народни песни и танци Никола Йонков Въпцаров, град Сандански. За нашият екип беше истинска радост срещата с тях. В следващите минути и вие ще се убедите каква е причината за това.
Зайди, зайди, ясно солнце. Зайди, помрати се.
Нека да разберем първо повече от създаването на този състав, развитието му през годините, кога и как започнахте. Благодаря първо. След 3 години ще честваме 100 годишнина. Колко човека са в състава? В състава са около 50 човека към настоящия момент, но в исторически аспект нашия ансамбъл в края на 60-те години е обявен за представителен ансамбъл за народни песни и танци. Това само по себе си е показателно, че нашия ансамбъл е бил една емблема в областта на културата, в областта на фолклора, в областта на самодейната дейност в целия Пирински регион, а дори в национален мащаб. И ако нашия успех безапелационен тук бе приятна изненада за журито и за всички гости на фестивала, то за нас това е един закономерен успех вследствие на упоритата, целенасочена, последователна, безрезервна работа ежедневна на всички тези златни самодейци, творци, културни дейци, на които може да кажем само едно огромно благодаря като председател на нашето любимо читалище. Фестивалът е на изключително високо ниво, което може само да ме радва. Наистина, така до последно бях силно притеснена дали ще вземем наградата. Не защото имам някакви опасения, че ние не сме добри, а просто защото всички участници бяха наистина на много високо ниво. Летвата беше много високо вдигната, но ние успяхме да я минем. Само че ние сме южнашка македонска кръв. Дойдохме, видяхме, победихме! Thank you.
вече сме в минутите на класацията ни Песен на месеца. Това означава, че тъй като е първата ни среща за септември, ще я видите в пълния и регламент. В началото ще си припомним кои са четирите песни, които участваха в класацията през месец август. Ще излъчим песента победител, ще изтеглим жребия. След това ще видите и нашите нови четири предложения за септемврийската класация. Започваме всичко по реда си с песните на август. През август 2016 година в класацията Песен на месеца участваха песните. Като първо предложение слушахме Елено Моме в изпълнение на мъжка фолклорна група Змей Горянин от село Зварино, община Мездра. Претендент под номер 2 в същата класация и през същия месец беше песента Слона падна гане в изпълнение на смесен хор Седянка от Силистра. Продължаваме с припомнянето на третото предложение за август 2016. Бегала е Вена. Пее хор Шарено герданче от Търговище. Остана да ви припомня и четвъртата песен от класацията Песен на месец август. Вчера минах за минах. Изпълнява групата за автентичен фолклор към Народно читалище Иван Вазов, Мадам. Така изглеждаше класацията през месец август. Сега дойде момента да обявя и победителите. Най-много гласове е събрало изпълнението на хор Шарено герданче от Търговище, още при първото му участие. Това не се случва толкова често, затова изпълнителите заслужават истински адмирации. Честито им казваме сърдечни поздрави и на техният художествен ръководител госпожа Стаменова. Е, приятели, дойде вълнуващ за мен момент, предполагам и за вас. Този, в който ще изтеглим жребия, ще разберем следващите минути, при кого ще отидат нашите музикални награди. Шанс да ги спечелят имат всички зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е взела тя в класацията. Припомням ви го за пореден път и бързам да разбъркам талоните в менчето. На първият от тях е изписано името на Миролюба Игнатова от Русе. Казваме честито на Миролюба Игнатова от Русе, кой ще спечели втората награда. Това е Иванка Григорова от Перник. Честито казваме и на Иванка Григорова от Перник. Остана само още една награда. Тя е за Добромир Иванов от Своге. Честито и на Добромир от Своге. Ако вие не сте сред печелившите, то имате възможност да участвате в новата ни класация, да гласувате за една от песните, които ще видите в следващите минути. Първата от тях е в изпълнение на групата за автентичен фолклор от Мадан и се нарича «Вчера минах, заминах». Baby.
второ предложение и за трети месец в нашата класация е песента Елено Моме. Изпълнението е на мъжката фолклорна група Змей Горянин от село Зверино, община Майстра. Така изглежда визитката на песента, която слушаме сега. Третото предложение е нова песен. Тя се нарича Кожульо, писен и шерен. Изпълнението е на квартет с Барбарянка от град Пещера. Успех на изпълнителките! Кожульо, писен и шерен на межо сана рюкали на межо сана рюкали срёшту срёшна на махао дену са збират мо. Предстои ни да чуем и фолклорна група Надежда Хвойнева от Асеновград с песента Любила Неда двама. Успех на изпълнителите в класацията. Това беше всичко от нас за днес, приятели. Съвсем в края на предаването ще ви припомня, че може да гласувате за любимата си песен на адрес град Велико Търново, 5004. Кодът на старата столица е това, а пощенската кутия е 27. Трябва да напишете само още за Балкан Фолк. Вторият вариант е като ни позвоните на телефон 062 62 34 64. Има още един трети вариант за връзка с нас. Това е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега ви казвам довиждане. Бъдете наши зрители и следващата седмица по същото време, когато ще имате възможност да видите документалния филм, озаглавен Илиан Николов –
памет и завещание. Посветен е на създателя на Старопланински събор Балкан фолк, музикални празници Еврофолк и Европейската асоциация на фолклорните фестивали. Довиждане, до следващия път!